Ако ти е омръзнало да се мъчиш с протези, които се клатят, падат и ти пречи да се храниш спокойно, ако от години нямаш нито един зъб, знам колко е неудобно, защото всеки пациент споделя сходни проблеми. Но Enitrix SITDET е месец, в който можеш да върнеш усмивката с 6 импланта на челюст, а да платиш само 4. Да, точно така. Получаваш 2 импланта подарък, специално за пациенти с напълно обеззъбена челюст. И понеже вече сме помогнали на стотици хора в същата ситуация, искаме да го направим за теб. Ще видиш реални случаи, преди и след, докато ти разказваме как преминава лечение. И всичко това от грижата на екип с над 10 000 успешно поставени импланти. И най-хубавото, можеш да разсрочиш лечението и да плащаш на вноски. Започваш веднага, без да чакаш и без да натоварваш бюджета си. Попълни формата под видеото и ние ще направим безплатна 3D снимка, консултация и индивидуален план на лечение.